Уважаеми дами и господа, добре дошли в президентската институция. За нас е удоволствие да ви пожелаем здрава, мирна и успешна година. Както знаете, започнали сме консултации във връзка с предстоящите парламентарни избори и за нас е важно участието в тези консултации на извън парламентарно представените партии, защото за да постигнем най-добри мерки за запазване здравето на българските граждани, за гарантиране на тяхното конституционно право на вод, за гарантиране на високо доверие в изборния процес чрез прозрачност, откритост и честност и ясен контрол, са необходими усилията както на институциите, така и на парламентарно представените и на извън парламентарно представените партии. В ход са консултациите, предполагам, че следите техния развой. Има рационални предложения и решения, има и много въпроси, на които все още нямаме отговор. Затова и нашите дебати продължават. И мисля, че това е начинът, за да има повишено доверие в изборния процес, тази откритост, за да имаме и един легитимно избран парламент с висока избирателна активност, за да могат българските граждани да имат своето реално политическо представителство. Затова искам да чуя, знам, че и вие имате своите идеи, предложения, да чуем и вас по тези въпроси за предстоящия изборен процес. Заповядайте, господин Костадинов. Благодаря, господин президент. Първо искаме да благодарим на вас и на вашата администрация за поканата, защото тя наистина показва, че президентската институция не просто на думи, но и на дела олицетворява единството на нацията и в оформянето на един политически процес признава участието не само на големите политически сили, които са в парламента, но и на всички останали, дори общите на гражданските организации, които оформят цялата пъстрота на политическия и обществения живот в България. Да ви пожелаем една хубава година и за вас, и за цялата ни страна, да е здрава най-вече, да е мъдра, да донесе промяна за България и дано тази промяна да е към добро. Точно в тази връзка нашите предложения, които ние смятаме, че така би следвало да бъдат най-малкото обсъдени, са коментирани, разбира се, в хода на доста дълги разговори, които сме имали в процеса на подготовката на кампанията, която на практика вече е в ход. На първо място искаме да заявим ясно и категорично, че за нас датата на изборите трябва да бъде 28 март. Смятаме, че на този в момента управляващ режим не трябва да се дава нито ден повече управление. Смятаме, че колкото по-бързо се стигне до избори, толкова по-бързо и по-скоро ще може да получим промяната към по-добро, която да елиминира сегашния управляващ изключително неефективен и некомпетентен режим. Даже ние говорим за режим, не говорим за управление. Просто то е доказано вече през последните години, че в България, за съжаление, демокрацията до голяма степен загуби някои от основните си достоинства, изроди се, в резултат на което управленският модел вече не може да претендира за представителност. Точно поради тази причина, колкото по-рано се изборите, толкова по-добре. Ние подкрепяме датата 28 март, като разбира се, за да може да бъдат ангажирани голям брой хора, които да излязат, за да може изборният процес да е представителен и да има висока избирателна активност. Смятаме, че изборната кампания трябва да протече при възможно най-малко ограничения от всякакъв характер, разбира се, като задължително поставим на първо място здравето и живота на нашите съграждани. Това означава, че ние трябва да направим всичко, което зависи от нас. Първо да ги мобилизираме да гласуват, за да им обясним колко е важно това, защото през последните години пропагандата в България обяснява, че всъщност от гласуването няма смисъл. Точно заради това и вашата инициатива сега с тези консултации е изключително важна, защото вие показвате на практика, че има смисъл и че не всичко е предварително предопределено в нечии партийни кабинети и в нечии партийни централи. На следващо място смятаме и считаме, че към настоящия момент заради някои особени специфики на българския изборен процес трябва да се направят промени, които да гарантират най-малкото, което е честност и свобода на изборите. Имаме съвет за електронни медии, който контролира дейността на българските медии, качеството и съдържанието на представените в тях новини. Но нямаме институция, която да контролира работата на социологическите агенции, които социологически агенции по време на кампании, пък и в
подготовката на самите кампании си позволява да излизат с най-различни проучвания, които понякога имат огромни разминавания. Няма държавен орган, който да ги аудитира и да ги верифицира, с което ние да сме сигурни, че тези проучвания действително отразяват истинските нагласи в обществото, а не са, защото някой ги е поръчал, а някой някъде ги е съчинил на колян. Считаме, че трябва да се промени в изборния кодекс тази част, която касае политическата реклама по време на кампанията, защото това е една законна форма за сегрегация на политическите субекти. Имаме предвид, че по време на избори, ако не си платиш, никой не може да те отразява. Естествено, има в закона предвидени възможности, но те са изключително символични и касаят само единствено обществените медии, т.е. БНТ и БНР, което е крайно недостатъчно. Считаме, че това, което важи за БНТ и БНР, трябва да важи и за другите национални медии. Най-малкото трябва да важи за другите две национални телевизии, както и за големите национални радиомрежи. Защото ако една партия по време на избори не може да бъде чута и видяна, тя все едно не съществува. И така стигаме до нашия уникален парадокс. Много партии и никакъв избор. От една страна българските граждани казват, че България има страшно много партии, и накрая казват, аз няма да отида да гласувам, защото няма за кого. А то има. Избори има и винаги имало и ще има, просто по време на избори не се вижда и се скрива. Което всъщност е голям сериозен проблем и ние смятаме, че в тази насока трябва да се мисли, защото даже бяхме предложили преди 2 години подобна поправка в изборния кодекс, която беше внесена от нас в парламента. Естествено, така даже ни получихме и отговор. Считаме, че изборният процес трябва да бъде честен и максимално прозрачен. За тази цел смятаме, че трябва да има форма на контрол, която да излиза извън компетенциите на ЦИК и извън компетенциите и правата на сегашните в момента политически партии според нашето законодателство. И тук е момента, в който се обръщаме към вас като към държавен глава, защото вие се ползвате с огромно доверие в обществото, с основание. И считаме, че можете да призовете както активни граждани, така и граждански организации да влязат в ролята на наблюдатели, не на застъпници, а на наблюдатели по време на изборния процес. В страната има малко повече от 10 000 секции. Това означава, че съвсем спокойно с активното гражданско участие във всяка една секция може да има по 3-4 наблюдатели, които да не допуснат дори мисъл да мине за някаква фалшификация или за някаква манипулация, или дори за опит за манипулация на изборния процес. А ако ние предварително убедим българските граждани, че изборите ще са честни, че няма да са манипулирани, това ще увеличи изборната активност. Не случайно няколко пъти говорим за изборната активност. Колкото по-висока е тя, толкова по-представителен ще бъде следващия парламент, нещо, което вие казвате и което ние изцяло подкрепяме, защото парламентът действително трябва да бъде едно народно събрание и в него да има народни представители, а не представители на отделни олигархични групировки или на, дори ако щете, политически групировки, свързани с чужди държави. Нещо, което ние считаме, че трябва да бъде прекратено. Ако успеем да гарантираме всички тези неща, считам, че ще можем да постигнем това, което всеки един свободен и достоен гражданин на България иска, и нормални, честни и прозрачни избори. Добре, господин Костадин. От останалите представители на партията имате да взявате нещо. Николай Тренчев, организационен секретар на партия Възраждане.